Драги зрители, доволен съм. Доволен съм, че най-накрая тази шайка ГЕРБ Стара Загора, начело с Живко Тодоров по прякор памперса, който е и кмет на града, така получи шамара, който трябваше да получи още от началото на своето престъпно управление. За какво става въпрос? По моя жалба, Старозагорският административен съд в дело номер 227/2020 година обяви за нищожна и незаконосъобразна заповедта на Живко памперса, с която заповед циганския квартал в града беше превърнат в един концлагер. От 18 март до 18, доколкото не ме лъже паметта, април 2020 година, този квартал беше обграден с полицейски постове и в него нито можеше да влезеш, нито можеше да излезеш. Излизаха само тези, които имаха работа навънка, и влизаха тези само, които се връщаха от работа. Иначе квартала беше така абсолютно блокиран. По заповед на престъпника Живко памперса. Най-накрая Старозагорският административен съд, общо взето декември месец 2020 година, по моя жалба, прецени, че тази заповед е нищожна и незаконосъобразна, тъй като памперса няма никакво право да издава такива заповеди. Сега, братя цигани от цяла България, ако вашия кмет е издал подобна заповед, започвайте дела. Започвайте дела срещу тази престъпна гербаджийска власт. Защото само гербаджийските кметове направиха това, което направи и Живко Тодоров упрякор памперса. Доволен съм, драги старозагорци, доволен съм, драги българи, с удоволствие така бих си получил и компенсацията, защото аз в това дело, което заведох срещу заповедта на Живко памперса, поисках да ми бъдат изплатени 5000 лева компенсация за неимуществени вреди. Сега, въобще не съм очаквал, че така българският съд ще ми присъди компенсация. Поне административен съд Стара Загора не ми присъди такава. Но аз в срок обжалвах това, че не ми е присъдена компенсация, и сега всичко е в ръцете на Върховен административен съд. Надявам се, че там са малко по-адекватни престъпниците съдии, отколкото са престъпниците съдии в Стара Загора. И все някаква компенсация ще получа. Ако получа компенсация, още от сега казвам, всичко ще бъде дадено за благотворителност. Голямо пиене ще падне, само алкохол ще се купи с тази компенсация, защото тези престъпници от ГЕРБ заслужават да се напием за тяхна сметка. Но сега, докато ви пускам така архивни кадри от блокадата на Старозагорския квартал Лозенец, циганския квартал, ще ви изчета и така основните мотиви от така решението на Административен съд Стара Загора. Преди да ви го изчета, обаче съм длъжен да кажа, че община Стара Загора към днешна дата, 29 декември 2020 година, не е обжалвала това решение на съда. Този ден беше последния, в който общината можеше да обжалва решението, т.е. решението вече влезе в сила. А ето какво гласи то. Според Административен съд Стара Загора, въпросната заповед, с която входовете на циганския квартал в Стара Загора Лозенец бяха блокирани с полиция и беше спряно свободното движение на гражданите, е незаконосъобразна и нищожна. Решението на съда е мотивирано от факта, че въвеждането на извънредни мерки не е от компетентността на кмета. Разпоредбите на член 63, алинея 4 и алинея 5 от Закона за здравето, които са вписани в заповедта, не делегират компетентност на кметовете на общини да въвеждат временни противоепидемични мерки с налагане на ограничения от вида на процесните. Съгласно член 63 от Закона за здравето, при непосредствена опасност за живота и здравето на гражданите от епидемично разпространение на заразна болест, с цел защита и опазване живота и здравето на гражданите се обявява извънредна епидемична обстановка. Тя се обявява за определен период от време с решение на Министерския съвет.
Съгласно член 63, алинея 7 от Закона за здравето, временни противоепидемични мерки може да се въведат и с заповед на директора на съответната здравна инспекция. Следователно, кметът на общината не е овластен да въвежда противоепидемични мерки. И така, драги зрители, първа победа срещу някоя от заповедите, свързани с коронавируса. Михаил Михайлов срещу кмета на Стара Загора, 1-0 за Михаил Михайлов.